сме вече? Тук сме, Стенли. Давай сега. Това са нашите две нови придобивки. И мисля, че на този етап сме доволни от покупката. Вижте ги хубаво количките. И се замислете къде трябва да инвестирате. Живи и здрави, Донка. Успех, Стенли. Благодаря. Обърни да ви видим. Всичко добро, ти пожелавам успех и действаш по задачките, които сме ти казали. Хайде, живи и здрави и така. Тук ли сме вече? Тук сме, Стенли. Давай сега. Това са нашите две нови придобивки. И мисля, че на този етап сме доволни от покупката. Вижте ги хубаво количките. И се замислете къде трябва да инвестирате. Живи и здрави, Донка. Успех, Стенли. Благодаря. Обърни да ви видим. Всичко добро, ти пожелавам успех и действаш по задачките, които сме ти казали. Хайде, живи и здрави